Междувременно удължават социалните мерки в подкрепа на бизнеса и работниците. За това се разбраха в Националния съвет за тристранно сътрудничество. По тях ще могат да кандидатстват и бизнесите, които са затворени от местните здравни власти. Това уверяват от Социалното министерство. Но Мариана Турманова ще ни каже как ще става това. Добър вечер! Добър вечер. Въпросът ще има ли помощи за бизнеса, затворен с общинско, а не с национално решение, предизвика много притеснения в последните дни. Отговорът – да, ще има. Бизнесите могат да кандидатстват по мярката за пазиме, която дава 75% от осигурителния доход на работниците в неплатен отпуск. Условията остават същите. Иначе останалите мерки остават на национално ниво, като всеки, който отговаря на критериите, може да кандидатства по тях. Фитнесът на Мария Димитрова от Шумен е затворен по решение на общинския щаб. Това е третото затваряне и за съжаление се притеснявам, че може да е фатално за нас. От агенцията по заетостта и обяснили, че няма право на подкрепа. Затваряме ви, но не можем по никакъв начин да ви обезщетим. Ние не можем да участваме в никакви програми, тъй като персонала вече няма нито платени, нито неплатени отпуски. От Социалното министерство обаче казват, че мярката запазиме или 75/0 може да се използва и от затворените бизнеси на регионално ниво. Заповедта вече се изпраща по места. Заповедта изрично оказва, че трябва да бъде затворена дейността от държавен орган. Като случая регионалните здравни инспекции се явява такъв държавен орган. За всяка област помощта ще е в сила за съответните затворени бизнеси. За всяка област е посочен периода, който важи със задна дата. Междувременно Националният съвет за тристранно сътрудничество одобри удължаването и на мярката за пазиме и на 60/40 единодушно, но не без забележки. В ситуация на криза ние смятаме, че условията трябва да са далеч по-гъвкави, за да може широк кръг от работодатели да попаднат вътре. Една от основните пречки според Българската стопанска камара е задължителното изискване за запазване на работника за определен период след получаване на помощта 60/40 и невъзможността новоназначени работници да я използват. От КНСБ одобриха документа, но с уточнение, че са необходими промени в бъдеще. А вече живи и здрави след изборите, тогава ще настояваме за внесената от нас мярка, която всъщност обединява различните досега съществуващи мерки. За новините на Нова, Мариана Турманова.